Здравейте! В това видео ще ви представя една много лесна ажурна плетка с лаконична текстура. В основата й е тази добре центрирана фигура, което прилича на заешки уши и се получава с изваждане на бримки от промеждутъка на бримките на долния ред. Ще ви покажа как. Схемата е от 2 бримки и 2 реда. Започваме от опаковата страна. Първи ред от опаковата страна. Бримките изплитаме от двойки, така че от всяка двойка правим 4 бримки. Последния начин. Дясната кука влиза между двете, конецът е отпред. Изплитаме една опакова, наметка, втора опакова и 2 заедно опакова. И отново. Опакова, наметка, опакова между двете бримки и двете заедно накрая. Опакова, наметка, опакова, 2 заедно. Втори ред от лицевата страна. Тук броят на бримките е двоен и плетем последния начин. 2 заедно лицево за предната стена, 2 заедно лицево, 2 заедно и така до края на реда. Представих ви един лесен вариант на плетката заешки уши. Лаконична ажурна плетка, идеален избор за дрехи и аксесуари за лятото. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!